Здравейте! Искам да благодаря на Ани Стефанова за нейната любезна покана да бъда част от прекрасният ти проект. И искам да приветствам всички членове на Facebook групата Молитва за нашите деца с един емблематичен текст на апостол Павел, записан в посланието му до Филипяните, 4 глава, стих 13. За всичко имам сила чрез ония, който ме укрепява. Пожелавам ви Бог да ви укрепява във всичките ви начинания и да усещате ежедневното му ръководство в решенията, които взимате. Ще се представя на първо място. Казвам се Владимир Стойков. Служител съм към Българския съюз и по служебна линия в момента живея в град Стражица, където съм служител. Имам две по-големи сестри. Баща ми е пастор. Мога да се каже, че в детските и юношеските ми години така живеех в сянка. Бях познат по-скоро като внук на дядо ми, син на баща ми и брат на сестрите ми, като трябваше да положа, бих казал, усилия, за да излеза от тази сянка и надявам се да съм се справил с тази задача. Ани ме покани да споделя с вас моето за основно занимание извън професионалните ми ангажименти през последните вече почти 5 години. Това е един вид служене насочено към хора, които са зависими и най-вече техни близки и роднини. Но историята си има предистория, като ще разкажа някои неща от нея. Роден съм и съм израснал в град Пловдив, като когато бях на 5-6 годинки, се спомням как с по-малката ми сестра се играхме пред блока и по едно време видяхме как към нас се приближава лъкатушеща мъжка фигура. Този човек се обърна към сестра ми и каза: "Елено, ела тук, ще убия ма." И двамата с моята сестра бяхме направо стъписани. И тя му отговори: "Ама аз не съм Елена, аз съм Биляна." И съответно започнахме да бягаме. И се скрихме в някакви храсти, като с ръка на сърцето мога да кажа, че никога до този момент не бях изпитвал такъв вледеняващ, направо парализиращ страх. Познахме кой е този мъж, наш комшия от 7-ми етаж, който беше пияница. Елена, с която се припознава в сестра ми, беше собствената му дъщеря. Впоследствие попаднахме на наша съседка от първия етаж, Еля Стоянка. Обяснихме ни какво ни се е случило и я помолихме да ни приведе до 8-ми етаж, където беше нашия апартамент. Слава на Бога, не видяхме отново този човек и всичко се размина с уплах. Но първият момент, на който искам да обърна вниманието ви. Какво е да живееш под един покрив с такъв човек, който буквално може да ти постави живота и здравето под ежедневен риск. И този човек да ти собственият ти баща. Просто нещо ужасяващо. Втората история се случи в град Ловеч, където също сме живели. Със същата тази сестра посетихме едно мероприятие, изложба на наркоманите. На въпросното мероприятие бяха показали различни щандове. На един от тях бяха показали различните наркотични вещества, техният химичен състав, ефект върху организма и прочие. Към този момент моите познания по темата бяха общо взето кокаин, морфин, амфетамини, какво е това, плодове или зеленчуци. 5-ти клас съм бил и толкова съм бил компетентен, но си спомням, че подходих към това събитие с много голяма доза любопитство. На друг щанд бяха показали начини, по които дилъри се опитват да трафикират пратки с вещества. Тогава за първи път в живота ми